10 съвета за щастлива бременност. Номер 1. Грижете се за себе си. Отделяйте време за отдих, физическа активност и здравословна храна. Номер 2. Споделяйте преживяванията си. Бременността може да бъде източник на много емоции, добри и лоши. Споделете ги с партньора си, семейството или близките си приятели. Номер 3. Общувайте с други бъдещи майки. Може да намерите подкрепа и вдъхновение в групи за бременни или приятели, които са изкарали подобен опит. Споделяйте своите преживявания, въпроси и притеснения, за да се чувствате поуверени и подкрепени в това, че не сте сами. Такива групи могат да бъдат отличен начин да се запознаете с други бъдещи майки. Номер 4. Изберете правилната медицинска грижа. Уверете се, че имате доверие в лекаря си и че се чувствате комфортно да задавате въпроси и да споделяте своите притеснения. Номер 5. Изберете правилната дреха. Бременността може да промени фигурата ви, затова изберете удобни дрехи, които ви позволяват да се движите свободно и да се чувствате удобно. Номер 6. Направете план за раждането. Запознайте се с различните варианти за раждане и решете кой от тях ще ви отговаря най-добре. Номер 7. Подгответе се за новия живот след раждането. Разговаряйте с други майки, прочетете книги или поучавайте се от онлайн източници, за да се подготвите за грижите за бебето си. Номер 8. Избягвайте стреса. Опитайте се да се избавите от ненужни стресови ситуации, като например конфликти на работното място или натоварващи срокове. Номер 9. Отдайте се на пасивни занимания. Ако сте уморени или не можете да се движите много, опитайте да се забавлявате с пасивни занимания като четене на книги или гледане на филми.